Понеже си говорим за 2147 година, това съм аз тогава. И ще си говорим как всички да стигнем до този момент да изглеждаме така. Когато си говорим за щастие, предполагам, всички си представяте нещо такова. Моменти, в които пътувате, в които успявате да постигнете това, което сте си сложили като цел. Целият живот сме фокусирани върху това да постигнем щастие. Но щастието по някакъв начин е като маратон на дълги разстояния, до който трябва да стигнем до някаква крайна цел. И винаги търсиме щастието навън и забравяме да погледнем навътре в себе си. И затова много пъти, дори когато успяваме да постигаме различни неща, си казваме не, и още едно нещо, и още едно нещо, и още едно нещо. Дори когато постигнете най-голямата си мечта, да кажем, която много често е свързана с финансови измерения, да имате най-хубавия апартамент в Ню Йорк, лофт на последния етаж, на супер сграда, да имате страхотна кариера, страхотно семейство, много пари. Обаче се оказва, че в момента, в който останете в този апартамент, ви се иска да се хвърлите от прозореца. И много пъти, когато оставяме сами със себе си, всъщност като се замислиме, сме нещастни. Замисляме се за живота си и казваме, дали това е това, което искам. Защо? Защото винаги гледаме навън и винаги искаме нещо повече. Щастието е избор. Щастието е в момента, в сегашния момент да си кажете, аз избирам да съм щастлив. Много пъти съм питала моя учител, който е будистки монах, какво го кара да продължава да бъде монах. И той казва, Яна, въпрос е да взимам всеки един ден поединично. Тоест, днес да съм добър монах. Утре е друг ден. Утре пак ще съм добър. Казват, че щастието не идва само. Чували сте това, нали? Защото щастието е момент, в който сядаме сами с себе си и разбираме кои сме ние. Но, както Симеон спомена, аз много често пътувам и всъщност тази нощ се върнах от пътуване в Мароко, където прекарах една седмица с жени от арабския свят, за които си говорихме за същите неща, за това какво е да сме щастливи. И не само от това пътуване, но от всичките ми други пътувания, установявам, че хората са стресирани и напрегнати от това какви цели имат в живота и от напрежението това, че нещо трябва винаги да бъде постигнато. След като прекарахме 5-6 дни заедно и говорихме за нещата от живота и за това кой какво иска, кой какво е направил, всички стигнахме до решението, че свързването с вътрешната си сила, това да разбереме кои сме ние сега, какво искаме и какви са нашите нужди, са това, което ни прави щастливи. Това е, което ни прави силни. Както казах, това е избор. Зависи само от вас. Никой не може да го направи вместо вас. Например, ако знаете, че някой е виновен за вашето нещастие, дали ще чакате години, за да го изритате и да му кажете, ти защо направи така? Това сте вие. Аз днес решавам да избера щастието и да избера мислите си. Щастието е състояние на ума. Способността да избереме една мисъл спрямо друга. Днес, на идване тук към залата,
ми се случи нещо, което предизвика негативни емоции. И за момент застанах в тишина, застанах със себе си и казах, добре, сега аз съм този, който трябва да избере в момента коя мисъл ще пусна в ума си. Тази, че нещо ме накара да се чувствам неприятно, или тази, че днеска е един прекрасен ден, аз съм се върнала от поредното прекрасно пътуване и ще застана сега пред вас да споделя моят опит. Доказано е, че прекарваме около 90% от времето си в миналото или в бъдещето. Мисли, които са свързани или с вина, или с нещо, което не може да контролираме. А това, което имаме, всъщност е сегашния момент. Тук и сега. И всъщност отнесени от всичките си проблеми, стресове и напрежение в живота, ние забравяме да оценяваме този момент, да му се радваме и да се наслаждаваме. Преди, може би вече станаха 4 години, бях в един момент в живота си, в който бях напълно отчаяна. Бях в този момент, дето исках да се хвърля от моята кула. Бях си изградила кулата, но исках да се хвърля от нея. Случайно попаднах на една програма за медитация и така започна моето пътуване и до днес. В момента, в който имам възможността да пътувам и да споделям това с други хора. И понеже си говориме за силата на духа, за силата на ума, тя се тренира, както се учим да караме колело. Ден по ден, ден по ден. Така стана и с мене. Срещнах моя учител, който ми каза, Яна, силата е в тебе, ти можеш да избереш днеска, никой не може да го направи вместо теб. И така започнах да практикувам медитация. Какво прави медитацията? Медитацията ни помага да избираме едни мисли спрямо други и да управляваме ума. В момента, в който може да управляваме мислите си, може да управляваме това, което говорим и това, което се случва в живота. Ние ставаме притежатели на собствения си живот. Така че, за да сме така всеки ден, за да се усмихваме и за да се радваме на живота, трябва да го правим ден по ден. Не с план какво ще се случи след 100 години, а какво ще се случи днес. Повече от половината година, всяка година, прекарвам в Близкия и Далечния изток, където много често ние ги наричаме третия свят. Обаче този трети свят има много по-малко от нас. От гледна точка на финансови ресурси, от гледна точка на стремежи за постигане на някакви големи цели. Но те са щастливи. Усмивките, които виждам в Тайланд или усмивките, които виждам дори в арабския свят, които са постоянно в състояние на война, са много повече от усмивките, които виждам в Европа. Защото състоянието на покой на ума и мир е много прост. Просто да се наслаждаваме на сегашният момент. Така започна моето пътуване. Тази снимка е направена преди 4 години. И е много странно да седа тук и да ви говоря за спокойствие на ума, за състояние на ума, за медитация. Затова искам да ви споделя с вас едно видео сега и след това видео ще пробваме всички заедно да медитираме.